Здравейте, аз съм Кристиан от Holy Retardation и съм фен на антична история. Тази вечер реших да ви говоря за една книжка от античната поредица на Хермес, която обожавам. Става въпрос за тези малки бели книжки. Има Марк Аврелий, Цицерон, Платон, който изобщо древен философ и учен ви светне в главата. Той е издаден в тази поредица. Наскоро се здобих с едно от по-мисля редките попълнения в тази поредица, именно Самогадания на Артемидор Далдиански. Това е книжката, което е античен съновник на този наш приятел Артемидор. Живял, мисля, че беше през втори или първи век след Христа, по времето на Юлио Клавдиевата династия или нещо от този сорт, може би някъде след тях, по времето на Веспасиан или Траян или Адриан, някъде там. Може би първи или втори век след Христа. Както и да е. Това е негово произведение, съновник, античен съновник, но нека сложа граница, да сложа разграничение между модерното разбиране за съновник и тогавашното разбиране за съновник. В днешно време тези самогадания не са наука. Не е нещо, което се приема толкова сериозно и толкова затвърдено като закономерност от хората. В днешно време, като чуете думата съновник, си представят някакви пълни глупости. Разбира се, ако имате... Ако сте ако не сте суеверен, ако сте по-безбожен, по-атеист, за вас сънищата са нещо напълно безсмислено и нормално като биологично явление. Но ако пък сте по-суеверни и вярвате в тези работи, все пак не възприемате сънищата и съновниците като нещо научно доказано, а по-скоро като нещо супер езотерично, супер мистично, супер мистично. Докато в античния свят сънищата, гаданията и предсказанията са били нещо доста по-научно приемано, доста по-закономерно и доста по-изследвано. Било като по-твърда наука, нека така да се изразя. Този съновник, в античния смисъл на думата, не е точно съновник, ами буквално, може би, правилник за гадание на сънищата. Възприемало се къде по-сериозно. Зачетох тази книжка и случайно попаднах още преди да започна, попаднах на нещо просто уникално, което реших, че искам да споделя с вас в YouTube. Доста се смяхме с приятели на този прекрасен отказ от съновник на 2000 години, в който има доста голям дял, посветен на сънищата, свързани с война, с изпражнения. И го казвам напълно сериозно. Ще четем сега заедно откъса от съновникът, който нашият приятел Артемидор отдава на темата за сънищата за война. Как ще издържа, не знам, но ето ни започваме сега да четем. Следва да прибавим към земеделието и въпроса за торовете. Говеждият, конският и въобще всеки друг тор, освен човешкият, носят щастие единствено на земеделците. А на останалите вещаят лошо разположение на духа и щети, понеже пък умърсяват болест. Установено е това, че тези торове носят успех и са ползотворни също и за работещите някаква мръсна работа. Човешките изпражнения, които са сънувани в голямо количество, означават много... Предупреждавам, че съм много еуфоричен и че много трудно си държа смеха. Човешките изпражнения, когато са сънувани в голямо количество, означават много и разнообразни злини. Например, когато са сънувани по улици, на площади, изобщо на някакво обществено място,
забраняват достъпа до него. Често сънят означава, осуетява напредъка на сънувалия, а понякога несъобразилите се с такова вещание са си наплесквали върху главите големи злини. Наплесквали в кавички. Крайно неблагоприятно би било. Предупредих ви. Крайно неприятно би било, ако сънуващият бъде оплескан с човешки изпражнения, сипещи се от някъде. Мога да ви кажа, че имам доста любими автори в античната литература, но Артемидор вече е определен един от тях. Един от най-любимите ми такива. Крайно неблагоприятно би било, ако сънуващият бъде оплескан с човешки изпражнения, сипещи се от някъде. Познавах един човек, който след като сънува, че един негов много близък и богат приятел го усира по главата. Го усира по главата, стана негов наследник и получи във владението му цялото му имущество. И обратното, познавах един друг, който след като сънува... Извинете ме. Познавах един друг, който след като сънува, че някакъв негов беден познат го усира по подобен начин, претърпя заради него големи загуби и на всичкото отгоре бе подложен на големи унижения. Затова съвсем естествено бе да очаквам, че в последствие на сънят, богатият и живеещ в благополучие приятел ще остави на първият имуществото, докато бедният и нямаш какво да дари, ще се отнесе с презрение към вторият и ще го покрие с позор. Когато сънуващият усети, че омърсява себе си, изпускайки се върху своите нозе, то той сам ще стане причина за големи нещастия и отгоре на това ще се разболее. А когато се изпусне в леглото си, ще преболедува тежка и дълга болест. Тъй като хората омърсяват леглото си само когато са приковани към постелята или са на крачка от смъртта. Често този сън разделя съпрузите или влюбените поради оскверняването на ложето. Когато сънуващият свърши тази работа посред дома, в който живее, той повече не ще може да стъпи там, тъй като никой не би могъл да живее в смърдящо помещение. Не думай, Артемидоре, не думай. Най-опасното и страшното от всичко е, когато сънуващият се изходи в храм, посред площада, на улицата или в обществена баня, понеже сънят обещава божественият гняв, голямо позоряване и преголяма злоба. Освен това, сънят разкрива всичко скрито покрито, а често и навлича върху сънувалият всеобщата ненавист. Когато сънуващият ходи повънка, клекна на турището или седна на удобно нощно гърне, като при това отделя обилно количество материал, то това е добро знамение за всеки го, понеже веща е голямо облегчаване от всички грижи и неприятности, защото след това тялото става по-леко. Такъв сън е добър за пътуване в чужбина и за връщане в чужбина, поради двете значения на думата ходене. Установил съм на практика, че и ходенето по нужда на морския бряг, на пътя, по нивята, в реки и езера е също ползотворно и значи същото като ходенето и съответно помещение. И това е съвсем закономерно и логично, тъй като тези места не биват осквернявани от изходилия се отгоре им, а напротив, позволяват на човека да се облечи без всякакъв срам или свян. Следва да разгледаме реките, изворите, езерата и кладенците. И до тук бяхме с съногаданията на Артемидор по отношение на човешките и може би животинските изпражнения. Не съм сигурен дали в антично време тези